включване искам да ви покажа какво приготвим за моите гости. Една изненада. Ще направя инстаграм рамка. Вече съм изрязала картона, но много ще е яко. Нямахме реално затруднения с рязането. И в момента идва частта за боядисването. Ето, взела съм си такива мечета. Не знам дали ще фокусира, няма значение. И ето така темперна боя голяма тубичка. Вземам се с осветяването. То ще бъде няколко слоя, защото един слой изглежда по ето този начин. Ще е влажен, нормално. Но нищо, дали ще го направим. Искам да ви покажа проекта. Много як! Написала съм Инстаграм, Мъбелова 20 юли, тук ще сложа. Вау! Моята профилна, обаче тата така ни я принтира, че... Вижте. Не знам как ще изрежа, като ще трябва да е ето толкова голямо. Ще видим. Тук е много малко тази ръщета, ама това са мои виждания. И ето тук има сърцето, утре ще го света в червена, 227 лайка, нали 22.7 да ръбъра, 19 коментара ще оставам на 19. И това за изпращането. И тук ще напиша някакво послание отдолу, някакъв капшън, но е мега гига яко. Нямам търпение, много готино изглежда, даже може така да ти излиза ръката. Така, сега ще ви покажа моите подаръци до сега. Значи първиме ето тази букет от Rituals by Love. Шегувам се. Тук има една скришна роза от Вики. И аз си пея тук от Вики. Вижте ли? Извади я, ще я сложи за паране. Аз я сложа по средата. Това си сложа в... Има една роза там горе, обаче няма да променя мъгъл, защото ще го намесваме още 100 часа. Има една тениска черна отпред. И... Аз диктатор 22.7. Защото съм диктатор. Има такива мега яки стикери. Лего. И, както казах, Лего имаме Quem são Мила? Показвам ли това? Да не се фокусира. Имам много приспособления за моите студентски години. Ето го. Лаптоп, на който са му изцъкали батерията. Но да, той е удобен много и издържа големи файлове. Вижте какво да подаръците за сега. И сега се прибираме и виждам още подаръци на леглото. А предисторията е, че Ивана като... леглото. О, това е като тия, където аз ти правих ли? Това трябва да има формата. Ами да, прилича на сърце. Няма да взема голямото първо, ще взема и това. Ти искаш да... Това е джибит. Не, покажи го на камерата. Трудно. Айде, дори. Как ми за гръб. Моля, много яко. Как си разбрала, че искаш? И лято ли ти каза? Не, нали, гледахме заедно. И аз ги имам да снимам какво е. Кое беше? Мини. LOL. Мини. LOL, сърпрайз. Сърпрайз. Смуви, не знам си какво. Това ми е джибит. Много е яко. Свестичка, защото ще станеш ютуб звезда. Много е яко. Аз имам и от Илянчо, ама не я показах. И то е розово. Став. Next. Аз ще го прочитам.
Това е смешно. DIY. Отварите. Това са ти чорапите. Добре ми се дава. Изпрани опаковани. Благодаря. Направо мога да ги обуя върху тия да пробвам дали ми стават. Чисто нови чорапи. Не бе, твоите са. Знам, че са моите чорапи. И ми даже са опаковани. Аз вече видях, че някакво него ме Да, айде, отворя негото и другото ще отворя песето. Вау, мега яко! Да, ти трябва да искаш много. Боже, хора! Хора! Его колекшън. О, прекрасно. Погледнете, прекрасно е. Може да стоя 3 в 1. Много е готино фламингото. Ще го добавя към колекцията ми с моя заек. Да, е него. Опа. Я не знам как ще го хванеш. Да отварям? Абе, ще ми дадеш да я оправа. Че съм я правила до последния момент. За потопче направо. Добре, да ти я върна. И сега като отворите ще след като. Не знам. Айде първо на вас, зрители. И аз се махни от кадър. Да направим така. Штрак. Не мога да искам аз. И отзад са надписани всяко от кога е и датата е какво е. И виж той колко тебе стани. Дали? Което виж, те са хронологични. Първа среща с... Отдолу, не отдолу ги пъшли, те са хронологични. Добре. Започвам. Съм го благодаря. Знак да не искаш. Много. Ще се... Кажи, коя песен искаш да ти свиря? И кефе, и кефе. И Сме на село и се подготвяме, часът е 12:30. Аз съм им казала да дойдат в 6, тъй че имаме достатъчно време. Сложила съм си да хапвам. Ето вижте какъв това ми е от Ивана подаръка. И ще го сложа някъде за декорация. Е, такива панделки прави. Тя се е смачкала. Е, такива големи панделки правим. С мама и ще ги закачим там. Супер много декорации има. Е, това. Абе, ще ви снимам после, защото тата сега ме вика. Нямам идея колко е часа 6:00. И те скоро трябва да дойдат. Аз още не съм се... Не, аз реално съм се оправила, обаче масата не е оправена. Вижте какво се случва. И се нацапах с фонджутен. Добре, че имах спот. Направо тук да се напръскаме малко. Вижте ми новото парфюмче. Много е красив. Тук съм се обул. Her Confession. Сега ще пръсна с него. Прекрасна опаковка. И мирише много яко. Даже е достатъчно това. Даже е много. И е много траен. Това ми казаха. Тъй че, да. Мисля, че вече ми видяхте роклята. Само това да не е което не е Ивана, защото ще избесне. Не. Добре. И значи, това е положението. Ще направим тур след малко, като оправям аз. Ето виж тук малко наградки и знатки. Вижте, те на мен трябва да ми подарят подаръци. Аз на тях им подарявам. Но да, ето. Накрасили сме и натам. И тук просто мама е бясна и отивам да й помагам. За това ще се видим след малко игрива. Май стана добре. И хора, сега дойдоха още гости. Ще отваряме подарък. Здравейте! Има Монополи! Ще го пробваме, нямам търпение да го пробваме. на влог ли? Да. Кое да отворим? Бялото. Не сме взели, бе! Месецето не. Jewelry.
Леци, леци. Има deep meaning. Ангелче, защото си родена на Света Магдалена. О, това е много сладко. Защото тогава имаш и рожден ден. И имен ден. О, даже има и камъче. Много е сладичко това. Благодаря много. О, много е миличко. Ето вижте, приятели. Чакай, чакай. Оп. Айде, после ще довършим. Това ще го кътнеш. Това? Джипите. Да. Да, зайчето, вчера го видях зайчето. Ей, пеперутката! Много са яки! Зайчето от Миш. Много са яки! Да, пари. Кое е първо? Много се мъчи. Между другото, половин час съм го въртяла. Много яко! Birthday girl! Вижте, много е яко! Виж, Кати. Да. Много е сладко! Знай кой е приятел. Ей, не го чувам. Ма кое? Костенурката си. Айде отваряй. Леле, хора, колко лепата имам да решим. Ама не искам да си късам. Костенурката е! Да. С помощ от Ивана. Да, много е яко костенурката! Ох, Аз съм го залепила. Да. Да, всяко Не едно само него, брази. което си искала някога вече го има. да! Костенурката, вижте каква е готина! Много е сладка, много е жабче и хамелеон. Супер! Имам 3 легота да си видя. Ще видя картичка. Не, картичка. Това е за късмет! За здраве! Това забравих! Супер! И виж какво виси, виж какво виси. Я направи после и виждаш си дръжта. Кой да бъде? После за снимка. А това? Отгоре се отваря и е цък. И дръпни синжирчето. Ще стане. Пусни надолу. За по-голям кашон, защото ме наричат бездомник. Виж ме, аз съм кашон. Той живее в кашон и на улицата спи. Това е много забавно. Не, вижте, и тя е So cute, ти фейк са. Хайде, отворете си подаръчетата. Леле. А, той има и друго. Това са ни заниманията за идните дни. Тихо, и не съм отворила. Чакай, искам да се развърза. Катя, не се виждаш с едни. Пистолет. Пистолет. Като за Кой има синьо? Ти знаеш, че аз бях една деска. Да, знам. Не, моето е синьото. Много е яко. Чакай, това е твоето. Айде. Това е моят, не си се. Вижте другите неща. Вижте другите неща. Бам, бам. А, да, това е твое. Да. Виж, моето е различно. Да, бе, те са. Да, всички са различни. Да искаш. Не, на рандом с всичките, кой на каквото му се е паднало. Твоето какво е? И, Това да няма да лепиме такива. да, и несесерчето ще го оцветяваме. Нали, Ланчо, много си развълнуван. Това не си сърче ми е любимото. Вече от тук натам. Има две за те. Yes. Не, много. Да, с бляскави маркери и всичко съм подготвила. Да, нали така? Да, ще се включим после. Маля, какви сме ги направили? Само прекрасно. Не ще е само лодка. Аз реших, че съм швед. Еми, аз да си Няма цвят. Хайде, ето тук да се чукнем. на здраве. Хайде на здраве! Айде, салатата. Много е гаден. Има го на клипче. Аз да виждам.
Да върви по мед и масло, както се вика. Продължавай да носиш тази положителна енергия в себе си. Много забавни моменти с приятели. Здравейте! Добър ден по-скоро от нас. Чакайте, че зумвам без да искам. В момента се занимаваме с нашите дейности. Ето вижте, тук имаме лепене на камъчета. Бобче, покажи какво рисуваш. Къща ли? О, много хубаво. Почва отсветиш цветно. Ето Мишето прави перо, шприц, Вики си търси в Пинтерест какво да нарисува, Кати тя търси Илянчо. Уоу, Илянчо доста напред! Орхид! Вероничка, тя прави коктейлче, а ти и ти. И така, и хапвам като Иванка, играхме на Уно. И ще се включим после като сме готови или като има някой готов с някой интересен резултат. Мега яко това. Нали, Бобче, много са хубави нещата. Да. Леле! Ще ги разбие! Леле, хора, имам... Да! Леле, няма да се представя какво донесха мама и тата. Вижте. Леле, Бобче, какво става? Ма го скри зад себе си. Ходи зад мен. Я пробай дали се мане върху мен. Айде, дай. Леле, дай. Айде, давай сега. Отивай, бабко ти Айде, Илян да скри го го. направиш. Чакай, че се бият тук с пистолети. Айде. Отиди ги скъпа всички, защото... Атака! Атака! Давай, давай, давай! Приятели, вижте какво правим сега. Разменихме си ролите. Ето нашите момичета от среща. Вики прави ето този кук. Лале, я го мръдни да се види лъскавото. Уау, я Кати, твоя? Да, мега яко. Ето Бобчето рисува. Уау! Я да видим да Бобчето. Я обърни от другата страна. Стой. Много яко. То много не се вижда, но е каштурка. Ето моето как се получи. Много е красиво. Много е яко. Ето го на Ивана. Яна Вероничка. Едното е горе. Вижте и несесера на Ананас. Прекрасен. Тя твърди, че не може да рисува. Ананас. Ето го и на Мишето. Аперол шприц. Илянчо още, а Мишето е ето там. Илянчо е нататък, не може да изпи. Иначе, ето вижте, Илянчо не си го е направил това, обаче тръгна да прави цветя. И от тук планина също. Да, бе, много добре розата и това също много ми харесва. И клонката. Аз ли? Да, ето мама и тата дойдоха, донесоха ни ореховки, хапванка, пиванка. Само по краката са ви пръсна. Колко блона направихте? Айде, ще спукате ли един за камерата? Да. Снимам. Ама не в камера. В камерата. Не в... Чорапите са ми... Мише! Не. Чакай. Пазете Давай. се, сега си метнем един балон. Уау, Вероника! Прекрасно е! Да, обаче за това искам само да... Сега ми трябват нови чехли. Ура! Стига, пръскана съм. Снимай балона. Чакай, че Няма да се пукне. Снимай го във въздух. Ма не при мене пак. Хайде, давай. Абе!
Айде, Чешка! И здравейте, приятели! Битката с водни пистолети приключи. Имам нов оператор. Обърни камерата да ти покажа. Ето го. Новия оператор. Елате да покажа нашата трапеза. Заповядайте навътре, влезнете. Ам. Да, ще ям картофна салата. И покажи какво имаме за хапване. Имаме салатка, пържолка, айрянче, снежанка, кьопело, има там сок и айрян. И бобчето той ще хапва, нали? Да. Да, и ти ще хапваш. И това е. Ей, магелановци! Добре дошли отново. Часът е 12:30 почти. Ние си барборкаме, Маги си прави... Чакай, че не виждам какво снимам. Покажи какво правиш. Чашката, погледнете колко е красиво. Вижда ли се? Много бляска. Да, е така ще сложа чашката. О, виж. То е диничка. Много А яко. нещо на чашката ще правиш. Може би е такива триъгълни динички, ще видим. Много яко. Ще направя лимонче и още един плод. 3 чаши съм си определила, пък ако те няма да си правят, ще си ги направя всичките. Показа ли си завършения НССР? Не, между другото, не знам къде е ми. Не ли зад мен? Ето! Първо ще покажа това на Иван. Айде, ти ще го Той покажеш. не ми е завършен. Добре, ето го моя от едната страна. Ето един тукан, помня, че се казваше така в играта Доп ми едно време. И от тук имаме едно лилаво фламинго, защото Вики, кажи защо е лилаво? Защото е... Лилаво, по принцип. Добре, е розово. Трябва да са розови, защото ядат ръкообразни в водата, а ръкообразните имат кератин, който е с червен цвят. Той е пигмент. И съответно, като ядат червен, те се цвятяват в червено. А в морковите няма ли пак кератин? Има, да, затова бебетата купят много Стават оранжеви. Ето тя не ми вярваш. Ема виж как при едното е оранжево, при другото е розово. Защото е червени ръкообразни. Там има... Не са... Травмира имаше е такъв хубаво. Ужасно и бях така... И това си правим общо взето. Ще се включва и после като направя Тук това имаме- и още едно, може би. Едно дете на детска градина. Arts and Crafts, 5 годишно, с родителите. Да, така е. Ау, че ми потече лепилото! Айде, чао. Имаме лек технически проблем. Не можем. Да отваря багажника. Тук 3 сърца му служихме, тук Г написах, нема. Г за голф. Г за голф. Айде, рожденичката. Как се отваря? Айде, давай, от начало. Слагаш. Въртиш до края надясно. И много леко назад. Това ли е накрая? И много леко назад, докато штракне и отваряш. То не штрака. А вие колко време се мъчихте? Пак го такова. Да. Дори не го направи по начин. Да. То дори не се чу штрак. Видях нищо. Е, супер. Тъмън извадих камерата. 2, 3. Чао!